Първо искам да се обърна към домакините, скъпа Краси, Милена, Димитринка, уважаеми кмете и всички другарки, другари, приятелки. Радвам се, че днеска е, може би, най-празничното мероприятие за Русе по повод 20 години от обединението на жените социалистки. Ние имахме възможност да дадем старт в София. Преди 3 седмици бяхме във Варна. Има една сериозна вълна на жените, които чувстват една изключително голяма принадлежност към нашето обединение, към нашата дейност. И за това искам да се обърна към вас с дълбоко вълнение и искрена благодарност в този ден, в който празнуваме не просто годишнина, а 20 години труд, солидарност и отдаденост на каузата на жените социалистки в България. 2 десетилетия, през които стотици жени от всички краища на страната доказаха, че женската сила е не само емоция. Тя е разум, тя е воля и тя е устрем за справедливост. 2 десетилетия, през които жените социалистки показваха, че могат да съчетават грижата за семейството с грижата за обществото, личния живот и обществената мисия. Русе винаги е бил един от живите центрове на нашето движение. Ние знаем за клуб Червена роза, ние знаем за активната дейност на Русенския клуб, които постоянно дават вдъхновение на много жени за справедливи обществени каузи. И аз знам, че вие сте доказали, че жените могат не просто да следват, а да водят с разум,
с доброта и упоритост. И затова в нашето обединение ние не позволихме да се разделим, да спорим, да се караме, да търсим лидери. Ние просто бяхме жени социалистки. С особена гордост искам да споделя, че ние помним и вашата активна дейност и тогава, в тези 20 години, и сега на жените социалистки в органите за местно самоуправление. Това за нас е особена гордост за истинска гражданска активност, за социална чувствителност и компетентен женски поглед върху управлението. И аз знам, че и сега този женски поглед помага на кмета Милков. Защото когато жените търсят справедливост, то е за всички, защото жените се държат и в обществото така, както в своето семейство. Искам също така да споделя и това, че вашето обединение тук в Русе, на Обединението на жените социалистки, е за нас един истински пример за гражданска активност, за социална чувствителност и за компетентен женски поглед. И това означава, че за нас, жените, политиката е не само аритметика и числа, тя е преди всичко отношение към човека. И за това, може би, тук самия кмет, заедно с нашата женска подкрепа, означава, че ние имаме отношение към хората в Русе. И аз знам, че вие, жените в Русе, показахте, че когато жените участват в решенията, се мисли за децата, за възрастните, за хората с трудности, за общността, за голямото русенско семейство като цяло, където на този етап сме позволили и ще продължим да подкрепяме лидиращ мъж, но с нашата женска подкрепа. И днес, когато отбелязваме 20 години от създаването на Обединението на жените социалистки, аз мисля, че всички ние можем с гордост да кажем, че нашия глас е чут в общините, в парламента. Вие имате ярък представител такъв, ние имаме група жени, в европейските форуми като Цвети Пенкова и на други места в обществото. Обединението, нашето обединение на жените социалистки се превърна в глас на справедливостта, на човечността, но и на социалната отговорност в лявото движение. Нашата сила е в това, че работим заедно, рамо до рамо, жена до жена, поколение до поколение. Във времена на кризи, на разделение, на несигурност, ние доказвахме през тези години, че има и друг път, пътя на солидарността и взаимната подкрепа. Горещо го желая това да остане в дейността на нашите клубове. Това е нашият голям капитал, това е бъдещето на нашата организация. Но днес пред нас стоят и нови предизвикателства. Светът се променя много бързо. Ние се докосваме до дигитализацията, роботизацията, зелената трансформация, новите форми на труд и на живот. В този нов свят отново жените са онези, които трябва да пазят човешкия смисъл в развитието. Защото изкуственият интелект е изкуствен, важен, полезен, чат GPT-то, но без човешкия смисъл за развитието, за човешкия род, то е нищо. Защото без справедливост няма прогрес, без грижа няма устойчивост, без равенство няма бъдеще. Нашата кауза, скъпи жени, остава непроменена. Да има глас за всяка жена, подкрепа за всяко семейство, грижа за всеки човек. Вярвам, че именно ние, жените социалистки, ще бъдем двигателя на една нова епоха на социална справедливост и обществен баланс в България. Русе е пример, че това е възможно. Тук жените участват активно в обществения живот, в политиката, в социалните каузи, в културата, в образованието, в икономиката. Вашата енергия, скъпи жени, вашият дух и вашето постоянство са доказателство, че жените не чакат промяна, а че я правят. Скъпи приятелки, 20 години не са само юбилей. Те са начало на един нов етап.
Днес ние не просто отбелязваме минало, ние заявяваме бъдещето. И то принадлежи на младите жени, които идват и след нас. Обръщам се към младите жени, към всички вас с вяра и обич. Вие сте бъдещето на обединението, на партията, на България. Вие сте новото лице на социалната кауза, която ще я направи разбираема за съвременния свят, модерна и близка до хората. Носете смело нашите ценности, справедливост, равенство, солидарност и човечност. Бъдете и дръзки, подготвени и уверени, защото вашият глас е нужен, защото вашето участие е важно, а вашата сила е безспорна. Ние по-опитните сме тук, за да ви подадем ръка и за да ви подкрепим. Защото само заедно можем да продължим нашата мисия, да правим политиката човечна, а обществото по-справедливо. Скъпи жени социалистки от Русе, пожелавам ви здраве, вдъхновение и нови успехи. Пазете и развивайте клуба на Обединението на жените социалистки в Русе, за да продължи той да бъде извор на идеи, обединение и сила на жените в региона. Честита 20 годишнина! Нека розата, символът на нашата вяра и борбеност, продължи да цъфти в Русе, в България и в сърцата на всички нас. Честит празник! До членовете на ръководството на Обединението на жените социалистки Русе. Уважаеми дами от Обединението на жените социалистки в Русе, скъпи другарки, приемете най-сърдечните ми топли поздравления по повод 20-та годишнина от създаването на нашата организация. 2 десетилетия са време изпълнено с много труд, отдаденост и последователност в отстояване на социалистическите идеи и каузата за равнопоставеност и социална справедливост. През всичките тези години ние, жените в БСП, доказахме, че сме не просто част от обществения живот на Русе, а негов двигател. Днес, след 20 години активна работа, можем с гордо вдигната глава да заявим, че ние сме една от основните движещи сили на русенската организация. Както винаги сме скромни жените. Внасяйте енергия, мъдрост и съпричастност към важните решения. Нека не забравяме, че силата ни е в единството и верността към принципите. Женската енергия е дълновидността, с която подхождаме към всяко препятствие, са гарант за още много успешни години, в които именно ние да бъдем гласът на социалната справедливост и промяната в Русе и страната. Пожелавам на всички жени, празнуващи днес, крепко здраве, лично щастие и още много успехи в благородната ни мисия. Нека и занапред продължим да бъдем морален компас и пример за активна гражданска позиция. Честит празник! Така добре дошли, сменям тона, защото който ме познава добре, знае, че аз не съм пошлата. Станах на 62 години и все още когато ми се наложи да правя някакво изказване, продължавам да се притеснявам и емоцията да избива от мене. И заради това няма да направя доклад, ако очаквате с пробягване през 20-те години на живота на ОЖС, а ще спомена няколко неща, ще чета, защото преди няколко години съм обещала на Милена Химкова, че вече ще си пиша изказванията, защото иначе поне час и половина ще ви говоря и няма да може да ми вземете микрофона. Готова съм да го прибера. Та по същество. Радвам се, че сме заедно. Радвам се, че тази година за втори път празнуваме заедно. Нали така, Петя? Да. Радвам се, че виждам усмихнати вашите лица. Радвам се изобщо, че наистина събрахме да отбележим тази дата с 20 години, не са малко. Ние сме на рожден ден и ще ми позволите да благодаря. Малко сега ще стане като на Оскарите. Благодаря на инициативния комитет, който се постара всичко това да се случи
А и няма по-удобен момент да ви запозная с тях, макар че вие ги познавате много добре. Ирена Минчева и Маргарита Атанасова. Тези двете дами последните 3 седмици почти не се прибираха в къщи. И разбира се, обичайните за подозрение Милена Химкова и Петя Визирова. Благодаря ви, момичета. Благодаря ви, момичета. Благодаря на Дора Янкова, на Иван Костадинов Иванов, на Биляна Иванова, на 3 общински съветнички, Елисавета Досева, Деница Иванова, Нора Стоянова, на кмета, без които идеите ни нямаше да се превърнат в преживяване, щяха да останат само идеи. Благодаря на гостите ни, че с удоволствие приеха нашата покана и ни уважиха. Благодаря на жените, които преди 20 години са започнали това начинание да учредят клуб на обединение на жените в Русе. Благодаря на Петя Визирова и Червена Роза, че преди 17 години ме откриха изобщо за партийния живот. Благодаря на Милена Химкова, че преди 6 години ме подтикна да навляза в дебрите и на обединението на жените социалистки. Не на последно място и с най-голямото благодаря е към всички вас, които ми се доверихте. 2 пъти. За сега 2 пъти. Благодаря на Мариан Савов, нищо, че не е сред нас сега, на Добрин Райчев, на Даниела Кирилова, на Нина Арнолдова, на Митко Озвучителя и на това сияйно момиче Мина Маринова. За мен е удоволствие наистина да виждам приветливите ви лица, да виждам как се разговаряме помежду си. Желая ви една хубава и приятна вечер и никога не забравяйте, жените в живота на Русе винаги са били, са и ще бъдат забележими и запомнени. Честит 20 рожден ден! Уважаема другарка Ян, уважаема Краси, скъпи другарки и другари, тук виждам и много скъпи за мен мъже също. Моето изказване ще е емоционално, защото така се чувствам. 20 години на обединението на жените и аз мога гордо да кажа, че си спомням началото на работа на това обединение, защото аз съм социалист от 2002 година. Първо ще започна емоционалното си изказване с това, че много се радвам да ви правя щастливи. Всеки един мъж би се радвал да ви направи щастливи. Второ, първо, благодаря ви, че сте честни. Някой път, когато ме критикувате, може би си мислите, че това трябва, как да кажа, да ме афектира. Не. Аз ви възприемам и вие току-що го казахте, че сте като семейство за кмета. Ами благодаря ви, че се държите като семейство и сте честни в отношенията, защото това ми помага да оправяме и нашата работа. Тук виждам много важни 2 жени за мен. Те си стояха, само че в обърнат ред. Петя беше в дясно, Румито беше в ляво и бяха първите 2 жени, които аз срещнах на 9-ти етаж, когато се качих в тази 2002 година. И тогава, когато се качих, аз не съм мислил да ставам член на партия или нещо. Просто имаше въпроси, които мене ме бунтуваха. Аз бях работник и то повече от 4-5 години. И в шивашки фирми, и в строителни фирми. И аз съм се качил, защото имаше неща, за които разсъждавах и съм търсил отговор. Никога не съм мислил, че ще бивам общински съветник или народен представител или сега дори кмет. И тук влизам в друг емоционален момент. Дора Янкова беше мой колега в 44-то Народно събрание и странно за мен, 2 години преди да стана кмет и поне година преди да си мисля да се кандидатирам, един ден влезе ме погледна и каза: как си кмете? И аз дигнах вежда. И казах: смисъл? И тя каза: ти ще бъдеш кмет. Това беше в резултат на нашата обща работа. И аз не можех да оценя нейните думи, защото реално тя е бивала кмет и в нашата работа е разпознала, че може би бих се справил
като кмет. Аз тогава бях просто млад народен представител. Не съм бил нещо по-специално от другите 80 човека, другите 79 човека в нашата група, за което ти благодаря, защото тези думи може би са ми дали и частица увереност. Много правилно отбелязахте, че нашата организация, в крайна сметка мога да кажа, че има и евродепутат, защото ние подкрепихме Цветелина. Нашата организация има депутат, ние подкрепяхме Билян. Нашата организация има председател на групата съветници, ние подкрепяхме Деница. И остава сега аз и председателя на партията, като кмета и председателя да бъдем мъжи с толкова красиви и градивни жени около нас. Също така съм щастлив и казах, че тук има важни за мен мъжи. Тук са тримата председатели на партията, които са били такива във времето, в което аз съм бил обикновен, че аз сега съм член на нашата организация, социалист. Това са Божидар, Иван и Пламен Рашев, за което им благодаря за всички години заедно. Така че мога само едно да кажа. Прегръщам ви всички от сърце. Обичам ви е дума не регулярна, която казвам често. Казваме от сърце. Като погледна някой, със всеки един ме свързват мигове и моменти в моя живот. От историята на едно пътешествие, което вие направихте специално. Така че честит рожден ден, благодаря ви и продължаваме напред. Благодаря. Благодарна съм, че ми се даде възможност днес да съм тук с вас и да поздравя най-прекрасната част от партия БСП. Мили жени, бъдете здрави, обединени, дейни и борбени. Благодарим ви за приятелството и атмосферата, в която винаги ни посрещате. Вярваме, че в тези трудни времена, когато разделението е в пълна сила, ние от двете партии ние ще останем рамо до рамо и ще съберем нашата женска сила, да зато служим ново начало на едно различно и ползотворно обединение. Честит празник! Честита 20 година! ChatGPT, както вече беше споменато, след 3 секунди пиша там Русе, жени, социалистки, 20 години. След 3 секунди ми отговаря. Според него трябва да ви изкажа благодарност за вашия принос за разширяване влиянието на БСП в община Русе. Изказваме. Казваме второ, трябва да им се благодари за приноса им в развитието на града. Викам правилно, изказва ви тая благодарност. Обаче не ми го хвалете. Голям сухар е. Няма емоции, няма чувства. Той дори не подозира, че вие така не стимулирате нас, мъжете в БСП, да се изявяваме, за да държим като мъже и с което да надскачаме себе си. Факта за участието на жените е доста ясен в русенската организация. От бюрото ни 15 човека, 9 са жени. Едно заседание имахме, където аз и 9 жени присъствахме на заседанието и взехме умни, според мен, решения. Трите ми заместнички са млади, красиви, умни, амбициозни дами. И след няколко мандата, които ще изкарам, и като се оттегля, има големи шансове жена да оглави русинската партийна организация. Благодаря ви, скъпи дами, за всичко, което правите. Искам да ви кажа, мили момичета, че много ви обичам. И преди да си е тръгнал да кажа, че когато се роди Обединението на жените социалисти във всичките му форми, нямахме къде да се събираме. И тогава кабинета на председателя на БСП беше удобното място, където да наприюти, при което аз се явявах в 5:30 и му казвах: Иване, отивай си, че имаме работа и ще заработим жените социалисти. Ама се оказа в един момент, че пък няма какво да кажа. Да, всичко толкова неща се казаха, че даже се оказа, че някой и аз не съм ги знаел. Но практиката ми е убедила в едно,
че който спечели жените, спечелва и изборите. Затова имаме кмет с ваша помощ. И затова винаги си спомням една поговорка арменска, която казва така: ако искаш да си щастлив един ден, напий се. Ако искаш да си щастлив една година, ожени се. Ако искаш да си щастлив цял живот, намери си верни приятели. И аз мисля, че ние сме намерили вашите верни приятели именно по обединението на жените социалистки. Аз не знам дали останаха други жени, майчики, ще бъдат социалистки. Благодаря ви още веднъж. Тук съм оставил един подарък за вас. Едни снимки, които са останали в моя архив. Нека да си ги видят, но това ще се познаят там явно. На 30 години ще ги направим в изключително устроена социалната игра, но много е необходимо да бъдете в реалната игра. Трябва да бъдете много по-решителни, смели и в този смисъл Иван може да иска 9 мандата, ама Ади следващия път да бъде жена. Живи и здрави да сте! Благодарим ви. Спомняме се на 24 октомври преди 20 години, тук като гледам Пенка, Минка, Христина, Ралица, жените, които бяхме учредителки на това обединение, които успяхме за 20 години да го съхраним, да запазим ония дух, онова настроение, оная женственост и радост от успехите. Така, то беше съпътстващо мероприятие по кампанията на кандидат кмета Божидар Йотов, който наистина успя да стане кмет и с наша помощ. Ето колко години след това, с помощта на жените и подкрепата, отново имаме кмет. Доказахме в времето и аз като председател на Общинския клуб 3 мандата и още малко като заместник, искам да благодаря на всички. Присъствах на един рожден ден преди 20 години. Присъствах на друг рожден ден преди 20 години и това са все клубове в обединението на жените социалисти. Тук виждам много от хората, които в началото бяха и много хора от тези, които след това дойдоха с нас. Благодаря им, че вървяха с нас. Благодаря им, че вървят и сега с нас. И освен това ще ви кажа, че не е белег на възраст, а според мен е белег на щастие да присъстваш на толкова рождени дни. Освен на твоите деца, на някои хора, които са в момента тук и които познаваш от бебета, и също и на клуба, в който всеки петък намираш какво да кажеш на приятелите си и на хората, с които вървим заедно. На здраве, момичета! Никога не съм смятала, че съм направила кой знае какво. Просто учудихме с група жени социалисти в обединението в Русе, с което помогнахме много на любимия ни Божидар Йотов да победи, защото това беше кауза, която беше поставена на много сериозни изпитания. И 20 години от тогава, така, ето тази маса, тези момичета стоят зад мен, са винаги с мен, когато да ми се обаря. Те застават зад мен като една и ми помагат за всичко. Благодаря ви! Сумата и деца са минали през ръцете и в края на краища сега скоро се пенсионира като горд директор на детската градина. Така че честито и за нея. Според мен учителите трябва да бъдат уважени. Галя предаде дейността на Маргарита Атанасова и секцията се развива много добре. Така че честит празник на Галя. Честит празник! Благодаря ви. През 2006 година не очаквах, че ще извървя този път. Бъдете здрави и все така упорити и малко по-женски натиск. Нужно ни е. Всичко добро. Благодаря ви, виждаме вълнението в очите на всички, защото всеки знае за себе си колко много извървения път. Единото съм те, но всъщност е единствената жена от тях. И като жена, естествено, я бута и не стои мирно на едно място. И по принцип
Да, браво. 30% са други човека живеят в населението. Жителите на Русе. Браво, браво. Аз благодаря за това, че съм част от това обединение. Като един, както се казва в стихотворението, не човека желязо, просъскал агента фашист, тихо мъртвия казал, не комунист. Само че аз съм жива, здрава, на крака съм и се боря с зъби и ногти за каузата, за която съм се захванала. Така че това, че си социалист, означава много и в нашата работа. Благодаря на всички, благодаря на кмета, че ми гласува това доверие. Благодаря за вниманието. Благодаря, че още съм на крака. Но искам да споделя с вас, че Червена роза, хората, социалистите, които бяхме в нея, не бяхме просто само едни членове на БСП. Трябва да споделя с вас, че благодарение на много от присъстващите тук има клуб на ветерани социалисти Ален Мак, има създаден съюз на пенсионерите, който и сега обединява немалко възрастни хора, има доброволци на Български червен кръст, има и още много неправителствени организации, в които ние също се раздавахме и използвахме това, което научихме в БСП. Благодаря на всички. Благодаря. Аз няма да кажа. Аз обаче ще кажа нещо. Румито и Петя са двата организационни работника, които са поели голяма част от нас, когато сме се качили на 9-ти етаж и са напътствали голяма част от нас. Така че някак нямаше как да ги изкажем голямо благодаря точно на Руми Радкова и на Петя Визирова. Съветник. Пожелаваме ти, който да не падат, да не са чупили, да не са труши, да можеш да ходиш редовно на сесии по комисии. Заповядай. Не е задължително. Ако ще кажеш. Не искаха да ми дадат микрофон, обаче сега ми се е паднал. На всички честит празник. Аз само ще ви кажа, че преди да стана член на тая партия, преди 1989 година, 3 пъти кандидатствах да стана член. Губиха са документите. И третия път отидох да попитам, къде отиват тези документи, какво стана. Партийният секретар гледа и кметиня разбрали, че няма да станеш партиен член. Защо? Защото вика, много ти знае устата. Честит празник, момичета, всички да ви знаят устите и да сте винаги на местото си. Дитка Ласонина, знаете, че е секретар на Обединението на жените социалистки. Предния мандат беше общински съветник и благодарим за участието и в работата в ОЖС. Благодаря много за грамотата. За мен това наистина е чест и се радвам, че сме се събрали днес всички тук да отпразнуваме този хубав повод. Пожелавам си да имаме още много такива поводи и да ставаме все повече, защото жените сме двигателя изобщо на целия живот, който протича в града. Благодаря. Благодарим ви, жените са, благодарим ви и още една грамота ще връчим и тя е на госпожа Деница Иванов. Много ми хареса да съм стойка. Няма как Деница Иванова да ни благодарим, защото тя пое една нелека задача да бъде председател на групата общински съветници. Кмете, надявам се, истински чети в помощ, защото ни и заместник председател на партията. Честито. Благодаря. Обещах на моята маса, че няма да кажа нищо. Те ме познават много добре, но ще бъда много кратка. Поглеждам днес в залата толкова много приятели, другари. Хора, с които израснах и пораснах.
Благодаря ви от сърце. И днес аз съм тук благодарение на един човек, който е мой партиен секретар и е дълбоко свързан с Обединението на жените социалистки. Това е Димитринка Маринова, тя е човека, който ме доведе при 15 години в БСП. Благодаря ви.